Здравейте! Не сме ви забравили. Нашето пътешествие към 90-дневното предизвикателство не приключи. Ние продължаваме, сега отиваме към Балкана. Ще вървим по екопътеката, която е над Влас. Оттам ще ходим на Свети Илия. Сега като стигнем там, другите ще начакат. И след като се срещнем с Илия, ще ви покажем какво следва. До скоро! Илия! Да. Започваме прехода. Искам да снимаш тия комунки. Вижди там. Малко сам. Да, малки параклища, така мога да се каже. Са правим само един човек. На ръка. С една количка. Всичко си е носил сам, без да му помага никой. Това е голяма работа. Николай, дойдат си ти от джобовете му отвечат. Така... Чувствам се по-сигурен кръст. Сега ще кажа как се почувстваш кръста. Искам да намеря едно по-голямо парче клон, дебел. И кръста си го почувстваш, Защото ние не сме отказали от нашата цел. И човека продължава да ги прави. Виж как се направи. Да. А тук е красота. Сега искам около километър и половина-два ще бягаме. Първо дишаме малко. Ето, ние на камък. Давай. Копале, чакай. И аз ще направя 10 си обора, не кажеш, че... Ама ти си животно. Майката му и бах, ей! Ово е райот. Красота. Красота ни земля. Здравейте! Добър ден. Мартин, това трябва. Върнете се, не стана. Той път се връщахме от изходна позиция и нагоре бягахме. Всичкото отгоре и нито опори правим. Това са отръпан. Уморих се като никой път. Важното, че обявихме не се бърза новия революционен окръг на България. Мачкаме. Ура! Така. Всички наши обявихме революцията в Несебър срещу мазнините на Никола и срещу COVID-19. Забихме байрака, сега сме късено да пуснем. И слизаме надолу и мачкаме всичко наред. Айде! Където падат мазини и ще ги събиря с гъв. В раницата. Не стана кадър обратно.
Чакаме на зигзаг, защото разстоянието е малко кобале. То не отрепа. Слизаме отдолу, качваме се пак. Ужас. Лице опори. Скот си. Чич. Здравейте, YouTube фенове! Днес е 30-я ден. Моята трансформация. Готови ли сме? Кога се върнахме? Преди колко часа върнахме от похода? Колко беше? 1-2. Значи днеска, нали, днеска да ви кажа момчета на вас, имаме голям инцидент по време на похода. Май се сещам. Ние там обявихме, че ще правим революционен комитет горе на последната беседката, да, крайната точка на похода. И се обявихме, че не се вършим да направим 4-ти или 5-ти революционен такъв окръг срещу мазните на Никола и COVID-19. И там се събрахме все съмишленици, революционери, върли, за да може да организираме комитета да организираме. Основни планове, как ще нападаме мазлите, как ще ги изнадаме, кой такива ще борим, и все такива съществени неща. Вече взехме решение, направим там, клякахме, скачахме, лице опори, не знам с кой, не знам що. И тръгнахме да се връщаме. Обаче, значи, явно и природата е срещу нас компlet. По средата на... Освен COVID-а, Освен мазнините на Никола, повтарям, мазнините на Никола и COVID-19 изкочиха 2 мечки и 3 прасета големи. Ама не рези. Явно мечките гоняха прасетата копалята. И това се срещаме на пътеката. А пътеката е... Един на... Да, бе, копалят, молята, питай ги пръснаха. Като де? Ние революционери. Революционерите са държали много революционно. Като де? Мечките изкочиха и прасетата и като се огледали, нямаше революционери. Обаче после, нали, те се заминаха по тяхните дела и тръгнахме пак да събираме. Тръгнахме да събираме копелята революционното ядро. Обаче то се беше пръснало всичко. Както де, кой откъдето минала през директна Транаци, събрахме се долу на кота Мула, обаче, ко да гледаме? 2 революционери ги няма. 2 революционера липсват, викам край. Остана ми знам по-малко. Как ще борим тях мазани, как ще се оправим с това COVID-19? И че ще за малко се звъни телефон. Братя, революционери, къде сте? Викам, ние сме долу, ви къде сте? изходна позиция. Викам, само в една гора сме и не виждаме нищо. Дайте, викам, дестинация, ма ти оплашни заваличата. Хеле, викам, там един на друг спомогнете, протърголете се по 2 пъти. Пикайте, викам, на бял камък, плюйте си, пазите, пийте водичка, ако имате вас и се оглеждайте. Викам, вие къде сте? Викам, ние отиваме на север. Викам, хора! Трябва да идете на изток. Викам, къде е изток? Викам, вие сте се обашили много. Не, викам, ние гледаме компаса. Викаме, другари революционери. Цялата група дойдахме, нападнахме от изток. Като едно време нашите са дошли от изток. Викам, сега се върнете назад. Викам, север, дайте малко на изток. Търсете морето. Те оплашени завалите и можаха да намерят морето. Как дойде и обадяхме за там на 112 на военно-въздушните сили, дигнахме дронови, неща, глупости, спасителен отряд, групи, хиле, заваличата вървяха, излязаха зор за мат на обзор. Звъннаха и отложихме цялата издървателно спасителна операция и
Никола отиде запали колата и отиде да ми вземе. Завалечета, още бледи такива. Сега ще ги караме да им леят куршумчета и така нататък. Иначе, като изключим мечките и дивите прасета и двамата изгубени революционера, походът беше прекрасен. Някъде около, грубо, колко? Към 8-9 км. При условие, че бягахме, т.е. бързо вървяхме нагоре и цялата революционна група се излизахме на марш на скок надолу бегом. Нали, преди да се срещнат с дивите животни. Всички останали препятствия. И да, всички останали препятствия. Защото там после се наложи да прескачаме дървета, храсти, камъни, скали, но както и да е, прибрахме се. Прибрахме се, добре, живи и здраве. Тия двамата революционери, изгубените души, ги обрунени, бяха обрунени от така. Бяха плана обрунени гълмо и те същата работа. Но както да е, няма значение. Ти как се чувства сега, Копля? Добре. Днеска, сега след тези така драматични, бих казал, преживявания, ще направим една тренировка за рамена. Добре. Ти как така? Ти не се оплаши, ти си... Тебе те избрахме за Байрактар, защото в крайна сметка твоите мъзи трябва да мъчка. Ти не можеш да предадеш групата. Винаги съм вярвал в останалите революционери, двамата, които ги изгубихме. Вярвах тях силно. А вярваш ли, Копля? Вярвах, викам, че излязат някъде. Някъде излязаха. Избиха Каймара. Виж, всичко мина наред. Важно, че ги намеря, Копля. Днес е 30 ден от трансформацията. Ще видите каква е. Надявам се да има. Има е, Копля. Има, как казват хората. Ще още, но... Има, чакай, 60 дни. Време е много. Ма тя идеята не е за 20 дена или 30 дни да свалим 20 или 30 кг. Аз как, идеята е да мачкаме мазнити и затова направим това революционно ядро. Да мачкаме мазнити повече, да мачкаме мазнити бое, те да не знаят къде им идват. Те да не ги видя, ние ги намеряхме, те заговориха срещу нас. И се нададе ги мазнити. Тая мечка подгоре няма мазнити, няма нищо на това. Оператор дай разобеше да взема мазнити. В момента съм на 62 кг. 72 кг. Бях на 76. 75,5 съм. Аз си казах, идеята е по 3, максимум 4. Как да ти кажа, за мен по-скоро най-лошия случай да свалим 5 кг. Най-добрият случай е да свалим между 3 и 4 кг. Защото някой само може да каже, то пък как сега най-лошия случай да е 5 кг. Значи повече от 5 кг, почваме да свалим, не е много окей. Защо? Защото веднага кожата почва да обвисва. Бързото сваляне. Нямаш кой знае какво, но винаги се отпуска с една идея. Защото тя не може да бъде заедно с мускула. Мускула обема му намаля, обаче кожата веднага не може да ги вземе. И затова много хора, като наши други революционери, от 120 станаха 102, обаче ефектът не беше кой знае какво. Тоест, само бяха сваляни 20 кг и качвани 30 кг. И 1000 пъти по-бързо. И колкото повече килограми сваляме на месец, толкова по-бързо става това йо-йо ефекта след това. А така сега като стане храненето, най-важно храненето да ти стане начин на живот. Това е най-важно. Иначе всичко останало е в зоната на добрите пожелания. Узко представя, загрявай. Свърших тренировката с Рамо. И сега, на края на клипа, ще пуснем снимките от ден първи и снимки от сега, ден 30. Това е.